Здравейте! И днес играем Вектор. Играта, която съм я знал от много дълго време, но не съм се замислил да играя на нея. Но ето, че се замислих. Стига съм лагал да е. Войчик! Вой, не! Тут настигам! Беги! Не! Фак! Това хора... Това е играта, която е, мисля, яка. Правят паркури, работи и можете да отключите нови нива, разбира се, които са доста яки. Аз съм отключил, но съм си изтрил и... fuck man. Къде отиди? Та. Нивата са лесни, но понеже на мене ми прекъсва малко и мина забавен кадър. А сега май не. Да. Пак е. Не разбирам, ама нищо. Сега като почнах да заснемам, ми почна на забавен кадър, а като не заснемах и беше идеално, не прекъсваше. И вие управлявате този човек с помощта на пръстите си. Надолу, нагоре, наляво и надясно. А не, само надолу и нагоре. Опа! Пак ли бе? Пак ли бе? Пак ли бе? Пак ли бе? Взем парата? Не успях. И... играем малко на нея, ще изиграем всичките нива, но не знам дали ще ми стигна 30 минути. Това е първото, което съм отключил. Фак. Не го взех. Да се ползвам ли? Оп. Та играта е доста яка. Чака, не доста. Якичка си, не знам, но изведнъж идва някакво чувство на мене, че изведнъж ще стана яко. Но не е сигурно на вас дали ще ви е. Смана, стига, уби ме! What? Точно на финиша да умра. Майко. Колко съм загубен. Не. Не е сигурно дали ще челям всичките нива, защото са трудни. Не са трудни, лесни са, ама мисля, че няма да ми стигна 30 минути. И за това мисля така. Тоест път же минем през покрива, Отгоре да минем. Лъзгам съм. Не. Тут же се удари, гледай се. Бам. Стотинка. Купче, квадратче. Бърже, сега се позни. Опа, не се позна. Аз щях да го позна, да. Та, минута. Преминавам на следващото. Бам. Плей. И сега започваме. Мен да бе зарежда телефона. Почнахме. Всъщност на мене като ме лагва, не знам на вас на клипа какво е. Нещо лагва в момента. Не, май вече не лагва. Не, вече май не лагва. По принцип си по-дълго нивото. Не по-дълго. Бърже бяга. Ама сега като ме лагва и
Бягате и бавно. В принцип бяга бързичко, но... Оп. Играта можете да си стеглите от Google Play магазин. Вижте вектор и това излиза на картинка един директор ли, някакъв мъж с такова, как се казваха, папионка ли бе? Не, да, май с папионка. Не с папионка как бяха тези, вратовръзка. С вратовръзка. И дето бяга от нещо е засилен. Или пак същия, ама пада от някъде и се подава ръцете нагоре. Нещо такова же. Почваме друго Тони. Опа, ама... О, фак. Чакай се. Това? Не спак преди малко. Не знам точно колко ще бъде доктор Склеп, но не знам. Лагва, стига се лагва. Моля. А пък и един мой приятел Алекс вика, че той имал канал. А пък и аз не му го знам. А пък и вика, мога да му се абонирам. А пък си казах, защо да му се абонирам, като той не ми се е абонирал. Не мога да разбера. Знае ми канала, знае всичко. Само че се ме каза неговия и да се абонирам след като той не се и. Това сега нормално ли? Няма да стане така я. Ох, на работа бях да се отара. Свърши нивото. Continue. Не, бак. Тука. Скабля. Чакай! Да не хъба пари, бе. Не. Не хъба пари. То после ще хода в Тони Беги. В Тони. Я го знаете Тони Беги, който си има интро. Но всъщност да ми каза, че не е интро. Просто клип за Тони беше, както беше писана. И ми каза, че не е било интро. Не знам, ама заглавието му е интро. Бърже, засилвай се. Бърже, че то си мога за тебе. Бърже стана стигна. Така е. Където? Оп. Пасихме се. Оп, не се забавя така. Не, ще му настигна. Не, даже вече му е настигнала, ама е тъпне. Добре, хора.
Това беше тъпо. А пък и играта лагва. Затова мисля да играем също и на тази Shadow Fight. Shadow Fight. И лус загубих така да така. Аз имам точно за катаната 33 диаманта, както виждате отгоре. Зад парите. 33 диаманта точно. И да не знае как да я отключа, ама просто не зная. Стига си лагало! Време на клипмолата. Та, вече няма снима на Майнкрафт, защото не мога да вляза в нея. И не знам що. Хич. Оп. В газа, признай се. В газа. Ека ти на забавен кадър и по... е. Вижте какъв съм. Хищна котка. Гледайте сега, си початим хем с малка спамен. Ойо. Ой. Тодолета. Прекъсна му сега да файта. Но няма нищо. Си початим. Не го спечелях аз това, бе. Пиги. Пиги, Пикачу. Вижте Пикачу. Пика. Опа. Пика. Чакай. Пика, Пикачу. Пикачу. Колко още можем да заснемем? Още мога. Ама сега, защо сега се сме така? Добре, хора. Лол. Не. Опа. Не. Добре. Ще му прекъсна Shadow Fight, ако мога да разбера. Така стана интересно. Рун 2. Тулулулу. А пак че не ми пише сега. What? Къпа. Да му напишем ли, че правим клип? Сега ще напиша. Опа. Прави клип. Чакай сега, искам да излиза от играта. Това ще е всичко за този епизод. За това. Чао!